Здравейте! Аз съм Калоян Гичев. Предаването е Доброхран за здравословни рецепти и в този брой ще ви представя рецепта за една вкусна и лесна майонеза, която е чудесна добавка към салати. За целта какво ни трябва? Сусамов тахан, ябълков оцет, малко вода, кимьон, копър, тученица, домати и чушка. Като сега ще започнем първо с майонезата. Нея ще я приготвиме от нарязан копър. Започваме с рязането на копъра. Така. След като нарязахме копъра, следва да забъркаме и самата майонеза. В една купичка съм сложил 2-3 супени лъжици сусамов тахан. Слагаме и няколко супени лъжици ябълков оцет. По възможност истински. Така. И леко започваме да бъркаме. Ще видите, че консистенцията ще започне да се променя и всъщност при добро разбъркване се получава сгъстяване. Затова е необходимо да сложим още вода, за да получим по-течна консистенция. Разбира се, виждате, и цвета се променя. Трябва да разбиеме хубаво, така че да няма буци. Виждате, цветът стана доста по-светъл. Така, след като разбъркаме добре, добавяме копъра. В случая използваме органичен копър от Джаравна. Така, разбъркваме отново. И нашата майонеза е готова. Получи се ето виждате едно добро количество. Сега ще опитам. Много е хубаво. Тахана с оцета и копъра много добре се получава. Може да добавите или друга подправка по желание. Може и малко чесън. Така, и от тук нататък следва да направим салатата. Тя ще е от тученица, домати и чушка. Нарязваме тученицата. Така. Тученицата е нарязана. Знаете, тя е много вкусна и полезна. Който не я пробвал, препоръчвам му да я пробва. Вярвам, че за повечето хора тя е доста, доста приятна. Изчиствам домата. Тези домати също са жеравненски. Чисти и много хубави. Чудесно е, когато човек има чиста храна и може да я приготви, както ние се стремиме, щадящо. Сега е момента да ви препоръчам да се абонирате за получаване на новини от сайта Здрав живот.
Така, всяка седмица ще получавате имейл на посочена от вас електронна поща и ще виждате най-новите статии. Така, доматите са нарязани. Следва чушката. Изчистваме. Тя е доста крехка, мога и да я начупя дори. И нашата салата е почти готова. Остава да я залея с майонезата и да се получи едно вкусно, здравословно, пълноценно, растително, суровоядско ястие. Така. Добавяме малко кимьон. Според някои по-нови аюрведични концепции, към домата е добре да се добавя кимьон. По-нови, защото в древните текстове на аюрведа доматите по разбираеми причини не се споменават. Така, слагаме малко кимьон. Следва разбъркване и заливане с готовата майонеза. Салатата е вече разбъркана. Майонезата е сложена. Готови сме. Ето, може да видите резултата. Да ви е вкусно и приятно. Надявам се тази рецепта да ви е била интересна. Споделете я с приятели и наживо, и онлайн. До нови срещи и всичко най-добро. Благодаря!